Бежанската криза вече официално беше определена като най-тежката след Втората световна война. Имигрантите, влезли в Европа, вече достигат над 500 000. От началото на новата бежанска вълна, загиналите в опит да се доберат до Стария континент надхвърлят 3000 и то без статистиката да е точна. Само за една година броят на децата бежанци се увеличил с 75% по данни на УНИЦЕФ, а децата без родители преминали само границата на България с 170. Зад суровата статистика стоят разтърсващи човешки съдби. Какво е да се сблъскаш лице в лице с тях, да намериш бежанци в гората и да ги почувстваш като своя отговорност? Репортерски поглед на Цвета Младенова и оператора Борис Сотиров. Очаквах да ми се обадят през нощта. Бяхме се добрали до разследващи, готови да ни подадат сигнал, щом хванат каналджия с нелегални имигранти. Но тази нощ никой не позвъня. Просто нямаше заловени. Затова на сутринта тръгнахме по маршрутите на бежанците – Резово, Бродилово, съвсем до границата с Турция. И тогава, посред бял ден, просто ги видяхме. Движеха се в група – 6 мъже и една жена. Откъде идвате? Where are you from? Твърдяха, че са сирийци. Алибаба. Трафиканти. Бие ли са те трафикантите с пръчка? Наричаха каналджията Али Баба. На някакъв международен език успяха да ми кажат, че ги е ограбил. От колко дни вървите? 5 days. From Turkey. 5 days. Къде искате да отидете? София. Говореха само арабски, но обясниха, че са платили по 500 евро на човек, за да ги прекарат през границата. С малкото думи, които разбирахме, молеха да не викам полиция. Искаха да им помогна да хванат такси до София. Най-големият им страх беше да ги върнат в Турция. София, Джерман. Такси, Чакай сега малко, че ние не можем да участваме в престъпна дейност също така. И ще се консултирам с... Без no police. No police, ясно. Ма полис няма да ви чуя. Спокойно. Това, че ние ги намерихме, неочаквано ме направи отговорна за съдбата им. Спонтанно им дадох номера на мобилния си телефон. А докато умувахме какво да правим, просто решихме да ги нахраним. Другия вариант е бус-трафикант. Бус-трафикант. There. May come. Полис. Ще ви вземат, ще отидете в лагер с други имигранти. За няколко месеца, след това ще имате документи. И те се съгласиха да викнем полиция. Обясних им, че така или иначе ще ги хванат, ако продължат сами. Постовете на полицията бяха през няколко километра. Граничарите дойдоха много бързо. Рутината на стандартната процедура охлади човешката ни реакция на съпричастност. Периметърът беше отцепен, претърсиха за оръжие. Телефоните се отделят, ако евентуално имат някаква връзка с лица, които са намесени в тяхното придвижване, да може да бъдат разследвани. Как са минали границата всъщност? Вие сте от гранична полиция. Границата е река, която в момента е безводен сезон. Има възможности да се мине, даже и да я прицапат, тя не е повече от дълбочината до колени. На другата сутрин ги намерихме в ареста в Малко Търново. Бяха нощували там, преди да ги откарат в разпределителния център в Елхово. Вече в Европа жената беше настанена в най-хубавата стая, заедно с майки и с най-малките деца. Вчера арабската й култура не позволяваше да се храни с мъжете дори в гората. А тях видяхме зад решетка в подземието. Зарадваха се, че виждат познато лице. В случая моето. How are you? Доктор. Установили се тяхната самоличност? Да, установена е тяхната самоличност. В жената, която се представи първо за сирийка, беше намежден иракски паспорт, а останалите заявиха иракска принадлежност. Може ли да се изпълни в такъв случай най-големия им страх да бъдат върнати в Турция? Не, лицата няма да бъдат върнати в Турция. В полицейското управление имаше и по-тъжни истории. Малкият Шалян дълго плака пред камерата ни. Каза, че е сам. Детето, пратено за по-добър живот в Европа, искаше да се върне назад. Мъчно ми е за баща ми. Роднините ми са в Истанбул.
Баща ми ме изпраща от Истанбул до тук, защото имам още 2 братя в Германия. От 6 дни вървиме в гората, този шок, всичко това, което се случи. Искам вкъщи в Истанбул. Отказвам се. Не искам да ходя в Германия. Има ли шанс те да се върнат в Истанбул? Какво е тук? Шансът е много вероятно. Не могат да се върнат, защото нямат лични документи, паспорти. И това, ако стане, ще се след доста време. Каналджиите ни казаха, че за 3 часа ще сме в София, а вървяхме с дни в гората. Платихме колко? $8500 всеки. Те ни измамиха, викаха ни, че няма да вървим много, а цели 3 дни бяхме в гората. Взеха ни парите каналджиите, а тия пари брат ми от Германия ми ги прати. Беше ги взел назаем. Преводачът обаче усети друга мотивация зад плача на жените. Тук сълзите вече не трогваха. Разбрахме, че за повечето имигранти България е твърде бедна, за да останат в нея. Явно съжалява, че са ги хванали тук. Българските власти искат да се връщат там пак при каналджиите, за да идват още един път. Според мен са иракчани, но се представят за сирийци. Те са от тия язидите, от Ирак, от Северен Ирак, където Мусул в момента исламската държава се е настанила, да. За последния месец граничарите бяха осуетявали по 7 опита за преминаване на ден. Недопуснати над 5300 човека. Само в този ден на българска територия бяха хванати 61 нелегални, 16 от тях деца. Повечето като Шалян преждевременно пораснали по пътя, а други дори родени по маршрута. 30 души имаше и после разбрах, че една сирийка роди. И видях сирийци и бебето. Видя бебето? Да. Новородено бебе в гората? Да. Мъчно ми стана, защото тя е все пак свещена майка. Която майка да е, няма значение. Българска ли е, всякаква майка е Божи човек. На фона на нещастието, бизнесът на трафикантите е златна мина. По преценка на ООН, те изкарват над 150 милиона годишно. По границата край Резово каналджиите са основно турци, а техните помагачи – българи. Млади хора, между 22 до 30-35 години. Обикновено или току-що завършили, или безработни. Имаме информации, че са ги биели с пръчки, са ги изтезавали по някакъв начин. Основно депо за преминаване през България е Истанбул. Трафикантите дори разлепят телефоните си в обяви на публични места. Така набират клиенти и помагачи. Най-желана дестинация – Берлин. Преходът до там е разделен на 3 етапа, а цената само на първия може да достигне 2500 евро на човек. Проблемът е, че това са мрежи от хора, които буквално набират кандидати за преселение в рамките на Европейския съюз. И нашата лична среща с бежанците не беше приета еднозначно. Зрители ми писаха във Фейсбук за риск от ислямизация. Припомняха убийците в Шарли Ебдо, деца на имигранти. Това ми напомни Ориана Фалачи. Още през 2005-та италианската журналистка твърдеше, че ислямът завладява Европа не чрез терористи, а чрез утробите на мюсюлманските майки. Но тези дни повече ме впечатли едно дете. В репортаж по немската телевизия го питаха дали в детската градина вече има чужденци. То каза не, само деца.